що напрям сам згубив? Фасфа. Не. Сам дата. Ей, само ти сме с нем пеште. Има си да. Няма да може да скачам догоре. Е, виж, по пътеката се качи. Е, а, не, там е, там. Това ли е пътека? Да. А, ето там на сняг в пътек. Е, има. Ще видим. Оставаш ще се, как ще бъде. А, има. Иди, от хора. А, не, тук е една стара.